Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как да ремонтирате вентилатори на видеокарти Gigabyte. Метода става и при други карти, но не при всички. В конкретика това е GTX 1060 видеокарта, но метода става и при всичките алтернативи на този кулер, RX 580, RX 470 и така нататък. За целта ще са ви нужни една отверка, грес и някакви салфетки да се бършите. Всичко друго е само труд. Така че да започваме. Първото нещо, което трябва да направите е да развиете самия вентилатор. Има три болчета. Едното е тук, тук и тук. Това са трите болчета, както и другия. След като ги развиете, самите вентилатори се варят и се разглавят. И сега ще го направим това нещо. Има и по-сложен начин, но за целта се сваля целият кулер, който е доста по-труден и доста по-трудоемък. Аз ще ви покажа краткия начин. Цяло замисъл е: хващате горната част, хващате долната част с другата ръка и внимавате да не щупите перките и дърпате с доклащащи движения. Общо взето това е резултата, който търсим. Ето това. По някакъв път излиза и цялото нещо заедно след тази платка. Тогава това се случва, когато вентилатор е много разбит, но в даден случай, както виждате, излезе само долната част, както трябва да бъде. Сега правим същото и с другия. Така. Сега. Нещата, които трябва да направим тук са следните. Взимаме си малко грес. По принцип може и да се зачистят нещата с WD-40, но не е задължително. Аз си пръскам в една капачка малко грес и с отверката слагам на уста грес. Не прекалявайте с греста, служете просто колкото да има нормално, не е да е прекалено много. Същото нещо правим и е тук на самата дупчица, в която влиза тая ос, слагаме малко грещица, е така. Както и на другото. Така. След което сме, ако желаете, може да си зачистите тия перки от прахоляка. Конкретика няма ги чиста, кулера отдолу е леко мръсен, затова ще махна буклуците.
След което не забравяйте самата стойка има като пинче, което трябва да мине кабела. Не забравяйте да го прекарате от тук. Тук минава отдолу кабела и влиза към платката. След което го вкарвате и стискате. Препоръчвам ви да ги правите заедно, защото така или иначе единия разбие ли са, скоро ще тръгне и другия. И имайте предвид, че това нещо ще изкара зависи от случая между 6 месеца и година и нещо. И след което ще трябва пак да го направите същото нещо. Имате и друг вариант, който означава да махнете целият кулер, цялата пластмасария с двата вентилатора и сложите чисто нови други вентилатори за по 5 лева продават, които их свързват с един молекс към захранването и работят много по-добре от оригиналните. Но после, ако решите да си продадете карта на някой геймър, едва ли ще е лицеприятно. Общо това е цялата процедура. Вентилаторите са готови, рециклирани и ще работят поне 6 до 12 месеца без никакви проблеми. Гаранция ви давам за това, ако го направите както трябва. Внимавайте като разглавяте вентилаторите, защото отдолу има много фидни жици и ако прекъснете някоя, приключва и работата на вентилаторчето. И така, благодаря, че ме гледахте и до другия път.